Първият път като свърши, мислех, че извънземно се е вселило в мен. Много интересен цвят имаше това нещо. Усилил съм се много пъти, ама не в залата. Това е много голям гюнер. Аз мисля, че в София сме големи комплексари, ама тук човек 10 години назад, че се казва. Такъв е живота на един средностатистически употребяващ. Добре дошли в днескашния влог. Във Варна сме, в мола. Пием кафе, както виждате. Пристигнахме вчера, някъде към 4 часа във Варна с Кристина. И днес ще снимам целия ден. Като зад камера е новия оператор-монтажист, т.е. заместника на Митко. Като приликата между тях е, че двамата карат BMW. Други прилики няма, за жалост. Да, вие сте коренно различни между другото. Аз съм му сложил микрофон на него, така че той може да се включва. В принцип си взех маратонки. Велизар ще затъмни тук бранда, защото не искам да правя безплатна реклама. Цяло си взех маратонки, които държат на тормоз, защото последно време правя супер много крачки. И това, което се случва е, че подметката я разцепвам. Защото заради тежестта и просто заради начина, по който стъпвам, защото аз стъпвам като талибан и не така. И като цяло е баба майката на маратонката. И този път си взех по-хубави маратонки да видим дали ще издържат, защото обикновено ми държат около година. Особено сега последно време, като почнах да правя още повече крачки, направо аз дори не знам как ги късам. Сега ще пием кафе и след това ще идем да тренираме в залата, където тренира Велизар. Ще направим една тренировка, като аз не съм тренирал от една седмица. То аз като цяло тренирам само един път в седмицата вече. Сега може би тук покрай него ще тренирам малко повече. Да, ще направим една тренировка и след това ще им дадем някъде, естествено. Какво ще ядем, не знам. Това е яденето, че е по-важната част. Да, то като цяло всеки ще скипне частта с тренировките и ще е на яденето, човек. Между другото, последно време почнах да си чета късметчетата и аз станах като кифлите. Сега остава да си поствам историята. Даже искаш да постна едно стори. Аз това не го разбирам, човек. В смисъл, защо трябва да си постнеш това стори? Какъв е смисъл? Аз за това питам. Аз просто искам да те питам директно. Ама много е любов. Да реагира някой сега, кой го е видял? Ами аз имам щастие, не е любов, така че няма да го поствам. Какво ще ми отговорят? Иначе като цяло Варна, кажа 2-3 приказки за Варна предвид, че съм тук от няколко часа само. Пътищата са ужасни. Все едно е някаква малка София, но по-завъртяна. Трафика е като София. Хората са също толкова антисоциални, колкото в София. Цяло много прилики са София, човек. Адски много прилики са София. Ама софиянци повече мънкат. Не знам. Вижда се на клипа. Аз съм от Пазарджик, само да кажа. Як град, но предно има прекалено много хора. То предполагам, че е заради времето, по което идваме, защото е лято. Но зимата пък тук ми казах, че е много студено. Ми направи впечатление, че има много вятър. Той там, където ние сме отседнали, наистина има доста вятър, човек. Покрай морето е така. То през деня пастава жега, което е много странно. Сутрин умираш от студ и през деня ти е супер жега. Да. То е много влажно. Да, то заради влагата, да. Те едно е мокро, едно така звеното. Вчера като се разкарвахме, мисля, аз бях целия мокър. То се усещаш полепнал се. Да. Защото в Пазарджик реално като се пота, т.е. частите, които се движат, нали, а доколкото тук се едно усеща, че ми се поти тялото равномерно. И усещах се едно как и челото ми се препоти, бузите. Имаш слой просто. Точно, все едно имах слой. И особено как нямам климатик на колата в момента. Да, между другото, аз се присмивах на Велизар, че няма климатик в неговата кола, защото и неговия е щупен. 2 месеца по-късно и аз нямам климатик. И най-налепото е, че ми се развали точно деня, в който тръгнахме на почивка. Безплатна сауна. Да. И той си излиза, че аз ще прекарам почти цял месец без климатик, освен ако някой тук във Варна не ме спаси. DMS климатик. Да. Велизар ми даде 2-3 контакта. Всъщност той ги взе от Ники, с който снимахме преди няколко месеца. Той с Ники на Тасков. Мисля, че Тасков го тренира, не че са свързани по някакъв друг начин. Без значение. Разбрахте ме какво искам да кажа. Велизар ще остави видеото тук. Да благодаря на Ники за контактите. Дано някой ми свърши работа. И другото, което е, че ми се откачала кората отдолу и трябва да се завинти. Надявам някой да го прави. Аз като цяло не планирах да си карам колата много тук, ама преди къде сме отседнали ще се наложи. Защото сме отседнали малко. То се води крайен квартал, така ли? Извън Варна се е даже. Извън Варна, да. Предполагам, че в един от следващите влогове ще ви покажа къде сме отседнали. Не искам да ви го показвам сега, защото не искам някой да дойде да ме посещава. Реално това е истинската причина. Така че ще кача влога с самата къща, когато вече сме си тръгнали. Но наистина много яка къщата ще ви допадне. Единството кофти е, както казах, че е малко далеч от Варна, даже от центъра. Само да ви припомня да влезете в сайта на Above да разберете какви дръжки предлагат. В момента не нося нищо, защото всичките ми дрехи са за пране, по вина на Кристина. Мога да ви покажа какви сте гащи.
само те са ми останали. Но целият ми гардероб е от тях, нося дрехите постоянно, наистина са топ качество и са супер удобни. Така че отидете на сайта на WDRS, разгледайте какво предлагат, гаранция ще си харесате нещо и задължително ползвайте код Георги10 за 10% отстъпка. В залата сме вече и минахме на 8-то, защото няма как с голямата камера. Ето и Кристина. Правим крака. Мисля, като цяло мислех да правя горна част, но викам, аз ще правя крака и аз. И ми прилича, ти си доста по-силен от мен. Човек, аз съм много зле. Не се бавам. От кога не се клекам? Това е много добър въпрос. В принцип, сериозно не съм клекал от години, но някакви такива леки клекове половин година. Клякам от 2 месеца. Тренирам от година и половина, пък клякам от 2 месеца. Той между Велизар доста е заякнал. Вие не сте го видяли преди как изглеждаше. Пилешкото се отблагодарява. Кое? Пилешкото. Да. Само пилешко. Тъмън съм с новите маратонки да ги пробвам, въпреки че те не са въобще подходящи за това. Доста не са подходящи. Те и моите не са, обаче... Майко! Не пукат толкова. Велизар ме е сложил 20 кг. Аз съм сигурен, ще мога и дигна. Ама ще пробваме. Докъде стигнах? Някакъв пич, къде тренира от една година да дига повече от мен. Обаче аз почнах като чичко всички, къде се оправдават постоянно. С кое? Как някога са били здрави. Сега е 10 години назад. Нещото. 60 кг. Аз вече правих няколко с 200 кг и го оставих на момчето да си довърши тренировката. Ай, ти можеш. Това беше супер, човек. Шестица на 120. Ти колко правиш в принцип? В принцип осмица. Ма сега ме боли тавата и... Да, преди малко ми разказа за случка с сода. Преди тренировка вземам 4 грама сол, 1 литър вода минимум, една лъжица мед и 1 грам сода бикарбонат. И умната ми глава реши да презареди с 10 грама сода и 40 минути не излязах в туалетната. Така научих термина експлозивна диария. Какво означава? Ама след това има много добро напомпване. Ето едното за сметка на другото? Да, доволен съм. Аз между не съм имал... Тоест, усирал съм се много пъти, ама не и в залата. Аз не е в зала. Аз вкъщи ги правя те са, защото знам, че може да стане нещо такова. Но да ми прави, че от тези неща, които съм взимал с цяло по-добра тренировка, не ми е ставало толкова зле на стомаха. Винаги е било нещо друго. Какво друго? Обикновено с храна, в смисъл някъде съм ял и... Мен много рядко нещо добавка да ми прецака стомаха. Здравствуй. Ако цяло мой организъм държи на добавки, изопи и такива неща. Ти не си го тествал до крайен предел. Вече се отказах от кариерата, така че... Ще подхлъзнат. Между другото, все още всички мои приятели се опитват да станат по-здрави и така нататък. Аз съм единствения, който се е предал. Сега ще правим малко задно бедро. Тук цяло идеята беше да правим крака, но Велизар го заболя крака и затова няма да правим крака. Че не се прави. В смисъл само да кажем, че много не се тренира крака, просто обстоятелствата не го позволяват. Нали? И сега за това ще правим женските упражнения. Да, гледахме тук в женската зала. Няма показвам тук всички жени, които са, но... Много са, да, и са покрай нас. Аз между другото имам много развито задно бедро. Сега ще видим. Сега ще покажа. Да видим задното бедро на Георги. Това майци и първата снимана тренировка за крака, ако не се лъжа. Не е първата, ама е топ 3. И не влиза задните бедра са доста добре. Обаче да, че ще си висок. Като съм виждал моето задно бедро как изглежда. То моят ген е издължени. Лека атлетика за бягане, отколкото за културизъм. Моето тук. Да. Комплексите са ти комплекси, да. Комплексите ме доведаха тук. Между другото, не се е бавам, наистина тук във Варна се е бахти комплексарите. Аз мисля, че в София сме големи комплексари, ама тук е човек. Май ще къде ще се местиш вече, нали? Ами ако се премести тук, сигурно пак ще почне да зова. То ще се наложи. Това е едно от изискванията. Явно Георги има нещо в себе си, което кара хората да не тренират. Така ми е енергията. Късам се от тренировки, Георги като дойде, той има заболява, не има заболява. Обаче последно време наистина влияе така на хората. Ама имам че на хората не им се тренира и просто като аз съм окей с това да им тренираме и те се едно си го позволяват, а не че толкова много им се тренира на хората.
Но всъщност това е най-добрият начин да прави това упражнение. Той даже с Никол бяхме снимали видео, в което той показва, че го прави така, но е по-добре да си наведен напред. Защото повечето хора се облягат назад. Да. Много стойност дадахме с това упражнение. Се развали поредицата никога не върна. Кое е най-добрите? Най-добрите дюнери. Ей, ще заведем. Ай. Едва ма наве. Има ли телешки дюнери тук? Да. Или са само пилешки? Има и телешко. Окей. То колко ще е телешко е спорно, ама... С вкус на телешко. Да. Значи ти колко килограма си? 90 горе, да. Аз не мога да стоя. Ай напред така. Не, аз съберем много техника. Вече сме на дюнерите, даже си взехме. Това е начинът, по който изглежда дюнера. Огромен е. Честно ви казвам, това е много голям дюнер. Беше 13,50, нали толкова пари беше? 13,50. Наистина си е доста храна за парите. Сега ще го пробваме, като Велизар и Стела, които няма да показвам, казаха, че това са най-хубавите дюнери. Как се казват? My Dюнер. Къде се намират? До икономическия, каквото и да значи това. Аз си взех бургер и държа да отбележа, че кюфтето е много тънко, обаче обхваща цялото хлебче. В смисъл, то хлебчето е такова, месото е голямо точно колкото питката, което е най-уникалното нещо, което съм виждала. Не е на някакво малко кюфтенце в такава питка. Разбирате ли, хора? Разбирате ли? Той е гигантски, той е голям колко главата си. Велизар си взе само с месо и сос. Да, това е по 700 грама с месо и сос и питка. Дюнер за трениращи общо взето. Като сос се служи? Самурай. Той какво е? Като сос? Люто с горчица, кетчуп и майонеза, мисля, че има. Ами, доста добре, да. Но това е много храна, честно. Той колко каза, че е целият дюнер? Кило и половина. Твоя ли? Да. Повече трябва, бе. Моя е 700 грама. Аз после няма ям нещо повече. Себе се ли лъжиш или нас? Ти ще го ядеш без нищо? Пазя си фигурата. Ами, хубав е. Колко му даваш? 8 от 10. Може и по-висока оценка, ама трябва да мога да го грижа на някой да ти обясня. Като дюнерите, които съм ял до момента, са били по-малки и съм могъл така да ги... Да вкусиш от всичко. Да вкуса от всичко, да. А доколкото то е невъзможно. Мисля, имам голяма оста, ама не е чак толкова. Виж колко е, ето виж как кюфтенцето е голямо колко там. Добре. Има вкус на дюнер. Как е соса? Доста добре. Виждам, да. Взех си самурай и чеснок по препоръка на Велизар, но на мен ми допада доста. Като човек, който е любител на бургерите, може да ги готви. Супер са, но видях, че ги сипат в пакет готови от Lidl. Това се базикаме, че всички суфлета в ресторантите повечето са от Lidl. Пърлинките всичките са от Lidl. И то препоръка. Това наистина беше много храна. Препоръчвам, дюнерите бяха хубави. Това е гладост там, нали? Не е морски петел. А верно, че тия неща ти взимат храната от ръката. Това ти грабеш. Той това ли дебне сега? Дебне, да, някой дали ще хвърли храна. Са насъбират на групичка, няколко такива. Паката да си купиш пица, примерно, или джунер, и те нападат и ти го вземат. Ако го носиш малко по-високо, примерно е така, или не го ядеш, а го носиш е така, и ти го вземат. Изглеждат много яко, ама изглежда, че никой не ги харесва. Никой не ги хареса. Да. Ето ще е по-добре, ако ги няма. Става само един месец до края на лятото. Ако не искате и другата година да сте тулупи на плажа, бих ви препоръчал добавките на Proof Nutrition, като всичките им продукти са доказани, че могат да ви помогнат да качите мускулна маса или да си подобрите здравословното състояние. Имат най-различни вкусове протеини, като всичките са брутални. Имайте предвид, че без протеин не може да изградите мускулна маса, а суроватъчният протеин е страхотен начин да си набавите протеина за деня. Като освен протеини предлагат креатин, който се е доказал във времето, че помага с качването на мускулна маса, като последно време излизат проучвания, които сочат, че помага и с много други неща. Има цитрулин, който помага с напомпването, след което може да отидете на плажа да стоите по-напомпени. Имат още много други продукти, може да разгледате на техния вебсайт, като ще го оставя в описанието под видеото. И задължително ползвайте код Георги10, който ви дава 10% отстъпка. Вие ги харесахте в България, аз не знам. Да. Ми гледат много мирни такива, много спокойни. Тези неща, когато серат колата ми и свалят лака. Не знам какво ядат, какви бокуци ядат, ама оставиш ли го за повече от 2-3 дни, лака пада. Вау! Окей, вече не ги харесвам и аз. И добре, че там къде сме ние имат много растителност, няма как да ми усърдат колата. The next day. Реших да влогна с телефона и му дадах на Марто микрофончето, той е супер малко. Той се опита да си го закачи на брадата. Така с брадата е доста иновативно. По принцип за шапката бих си го штракнал отгоре, ама за брадата е топ.
Стига да се чува добре. Идеята беше да влогваме, ама нещо май няма се получи влога. Хората са дошли да си бичат айляк. Да, факт ли, да. И аз исках да снимаме в морето, ама оператора е алергичен. Та не иска да снима в морето, защото било много мръсно. Ти не би влизал, ако знаеш, че всичките кенефи се изсипват вътре в морето. Аз го знам и въпреки това влизам. То това е. Нали? Рич печели или изгуби. Няма какво да стане. Виж, с колкото повече микроби и мизери се сблъскаш, толкова по-ти става силна имунната система. Не е ли така? Еми ето. И мисля, че на фона това, което ние сме си вкарали в телата, това морели ще ни бутне. Ама те са стерилни. Се. Иначе теха са ми цепили до пето нека. Апцещите едно друго, мани заеви. А ти между нали зимата се капа в морето и ти беше станало нещо, ама това беше от автоимунното, да. То самата имунна система реагира и го изби на някакъв обрив малумен. В смисъл, за цялата зима 10 пъти съм влизал в морето. Накрая бех почнал да издържам по 5-7 минути някъде, ама то си е смърт студено, в смисъл. Първите пъти е много тегаво, като влизаш, ама полека почваш да свикваш да държиш. Да. Ама аз като един люлинчанин съм свикнал всеко лято, поне по 15 дена нямаме топла вода. Мисля, не на куп. Примерно веднъж е 5 дена, после 3 дена, 2 дена, ама за цялото лято около 2 седмици нямаме топла вода. Влизаш и се къпеш, това е, няма какво. Аз не си да представям, ще си къпеш много топла вода. Не обичам да с врела вода не се къпа със сигурност. Бей, то става особено както е лято, утре си аз направо къпа се, още не съм се облекал, вече съм се изпотил, се направо отврат. И вече не си на тремболон, иначе ще да още по-зле. Още по-зле бе защото като съм бил, значи къпеш се, обличаш се, гласиш се, парфюмче нещо подмига едно друго. Парфюмче подмига. 5 минути навънка и си леш, сей се. Ако трябва да стигнеш до някъде, направо трябва да вземеш една тениска, само да се преоблечеш преди да влезеш където ще ходиш и това е. Мерише. Малко напрокиш, той избива на киселяк, тази гад мръсна. Киселяка, то направо мерише на някаква фармацевтика, такава амониачна фармацевтика. На котешки кенеф меришеш. Отврат. На котешки кенеф. Абсолютно страшна смрад. И то се потиш на такива идиотски места, през ramена, през кръст, през врат, през глава, през къде може изби от всекъде тази гняз. Смръдлива. Ама такъв е живот. Какво да правиш? Мисля, такъв е живота на един средностатистически употребяващ. Ти, по принцип, каквото и токсично да употребяваш, то почва да избива по някакъв начин. И аз, примерно, никога не съм меришал. Нали знаеш, има една такава мъжка под типична, къде в трамваите я усещаш на смърт. Никога не съм меришал така. Та никога не ми е меришала така. Ме ми е рисала така, само като съм бил на тремболон и съм ял бокуци. Не, и тогава пак не. Има си един специфичен смисъл, ако не взимам някакви неща, където да избиват на смрад, никога не ми е меришала пота. Може останем вир вода, но не смърда въобще. Обаче почна да ползвам някакви неща, направо на цено си влезнал в аптека сега. Даже, сега, що глупости само ми се говорят. Като съм злоупотребявал повечко, като ти направят един дудук и свършиш в устата на някой, той има вкус на башна хапчета на аптека, усеща се аптечното в спермоляка, какво да ти кажа. В смисъл гняз избива верно от всекъде. Ти като пръднеш е токсично, то се усеща как мерише на фармацевтика. Сетима някога бях на тремболон и взимах и ДНП. Мале, това е много гадна гняз. Отрова за хлебарки. Не сетих се, че е бил майката на пута, нали, мъжиш си много зле и така нататък, ама то ли ДНП-то ти осветява всичко жълто. Да. Човек, белите. Слушай сега, първият път като свърших, мислих, че извънземно се е вселило в мен, разбираш ли? В смисъл, просто много интересен цвят имаше това нещо. Да. Поне така не ми се е случвало на цвята да го избива. На количество го избива някой път, защото си е бал майката си едно кофичка с кисело млеко си плеснал. То беше като... То нямаше вид, нали, на семена тежност, а на сополо по-скоро. На цивка? Той така как дедо ти ги лепи по паважа. От засилка. И така начерти през мутълната. Така е. Да. Като масле е така, ама то се чува как плёка е така. На няколко пъти. Хората ми почнаха да ми пишат последно време, тръгнал си по хубав път,
Вече не Събра се с мен и глупост. се разказа играта направо. Вчера оставих BMW-то в един сервис. Ники успя да ме свържи с някакъв майстор, който мога да я погледне. Вчера я оставих и излезна, че има теч. От фареона не беше останало нищо. Имаше само 50 грама човек. Той го доля, нали? Каза, че в предвид колко е останало, най-вероятно някъде тече. И той си оставих колата да мога да види откъде теча. И сега се возим в BMW-то на оператора, който има климатик. Не, много яко с климатик, човек. Аз чак бях забравил какво е да те духа студено. Това е уникално. А иначе аз съм малко подпухнал, защото вчера изядах малко. Не сме си раздарили нищо, в смисъл, имаше 24 малки сладоледа у нас и аз да речем съм изял 15-16, тя останала останалите. И затова съм малко подпухнал. То освен сладоледите ядах и някакви други неща, които не помня дори. Да, верно, че първи палачинки, да. Иначе това BMW вози бая добър човек, като за годините си. Държим чу, че вози по-комфортно от моите. Той е 5 метра хубаво. Да. Не, ти е върна бая добър човек. Ма тя и моята е дълга. Ма някакси тя се едно вози по различен начин, знам как да го обясня. Да. Някакси моята се усеща по повече пътя. Ама на тая волана е по... Тоест ти усещаш колата като въртиш волана, нали? Не, защото на моята е много... Как да кажа... Да, много е фалшиво такова, като въртиш волана. Да, те нищо не върти, да. Ние ще правим ръце пак. Ще разбрахме да правим ръце пак. Мартото е тренирал сутринта крака. Така че няма как. Да. Да, добро равновеси. Има баланс. Всеки един крайник да получи това, което има нужда. Това е 6 цилиндров, нали? Да. Бензин? Да. Има ли газ? Толкова няма газ, не е кола. В принцип, аз много спомням на моите, ама ще е малко несериозно. Да имаш педали? Не, някакси да сложа газ на моите кола, някакси... И то човек не ти ли отнема много от багажното пространство? Не. Тя е на място на резервната ли? Караш с патерица, тя е толкова тънка. Окей, да. Слагаме край на видеото тук. Това беше за първи влог от Варна. Очаквайте следващите. Чао!